тромбата. Готови ли са всички? Дистанциите 67, 43 и големият атлон. 5, 4, 3, 2, 1. Дай му! Внимайте, старта, че въпреки, че старта широк повече от 3-4 метра, броя участници е огромен. Спасибо, браво. Ляво минал. Къде са всички? Спред него, отзад него. Пак ли съм последен? Аре, къде са хората, бе? Huh? Finished, yeah? Yeah.
тия табели финал в началото малко объркат хората. Абе, чакай, аз минах тука, бе. Бъркал съм трака ли, бе? Не, кажи честно. Не. Why did it, after 10k it says final? Yes, the same. I've been following the route on GPS, no problem. It says now here, finish. Yeah, the over there is the finish. We are almost at the beginning, I think. At the beginning. Oh my god. Ще му питаш да обръщам, бе? Абе, луд ли си, бе? Що обръщаш? О! Имаше по-рано маркировката, трябва да. Поне си го въртна за кеф тресето. Няма мисля време. Айде. Върти се за кеф. И това е. Не знам. Натам би трябвало. Да, се обърках, аз почти до финала отидох. Има табела, да. Надявам се да е на тука. Това е много сини работа. Много е, човек, аз почти до финала отидох. Има табела направо, да е тука. Какво става, бе? GPS tracks. Не GPS. Той GPS ме обърква. Ние дойдохме от него тук и се объркахме. Го помня го този път. Аз се връщаме пак в Лоза. Верно, че от тук дойдохме, бе. Да. Няма логика, се връщаме пак в Лоза. Ма няма, бе, човек, аз му давам. Ето го, Лозарски. От тук дойдохме и пак се объркахме. Ние тръгнахме нагоре и се връщаме. И ти ли си объркал? И ти ли обърка? Аз имам чувство, че се въртя в кръг. Ама ти си с жълт номер. А? Другата дистанция. Аз съм на късата. 15? Не, 40... Ама ние сме на късата, да ни те подведем. А, вие сте на късата ли? Да. О, майко! Въпросът да ни се подведем на 15 км. Добре, карайте си. Аз мислех, че... Аз сега ти видях номер, че ти си с жълт номер. Ние сме с зелен. Стига, бе. Ще си ходя. Айде. То ще стане 100 часа. Финал. Айде пак тук. Много даваме пак шанс. 11 часа, ще го завърша 3 часа, 2 часа. Много ме яд. Много. Чих. 200 км от София, 250. 500 км за Аудо. Това да е дуа. Здравейте!
Един DNF или автотрак нещо. 559. Да. Още веднъж ще трябва да се направи една проверка. Обърках трака 2 пъти. Които са по къщата. Къде си иначе? От София? Да. На второ място в неговата възрастова група Петър Николов, Австрийски и Гинко Иванов. Категория мъже, Свилен Жилянсков, с най-добро време, 40 секунди.